Озове се в черква, мерне се в седянка. Покаже се, скри се без знак и без след. Навсякъде гонен, всякъде прият. Името му беше знак за тревога. Властта беше вредом невидима, строга. Обсаждаше 20 града изведнъж, да улови тоя демон вездесъщ. От лице му мрачно всички се бояха. Селените прости светец го зовяха. Избрани, сдушени в тайни места, слушаха с трепет, с зяпнала уста, неговото слово сладко и опасно. И тям на душата ставаше по-ясно. Той е Васил Иванов Кунчев, апостолът на българската свобода. Той, героя, е пример истински. Съзнанието на българския народ, апостолът на свободата, остави незаличими следи в тази всенародна обич и признателност към гениалния революционер, свидетелстват многобройни публикации преди и след освобождението. Не друг, а Христо Ботев, нарече Левски нечут характер и се обърна към майка България. Плачи, там близо край град София стърчи. Аз видях черно Весило и твой един син Българио виси на него със страшна сила. За любен Каравел Левски беше честен, родолюбив и деятелен революционер. Съратникът на Левски, Иван Поп Христов Кършовски, писар на четата на Панайот Хитов, чието знаменосец е дякона, му посвещава ода. Духът той, Левски, у нас живее, той ще се помни във веки веков. Българинът с него ще се гордее, с него ще иде към подвиг нов. Ламар завършва поемът Левски в четиристишието. И той, без страх. Силата обходи, изправи се с дигната глава и призова безсмъртните слова: след мене идва възкресен народа. Слово за великия идеолог, политик и стратег на българската национална революция, демократ и родолюбец, ще произнесе госпожа Таня Константинова от името на госпожа Петя Проданова, кмет на район Приморски. Изминаха 145 години от онези 28 дни между 22 януари и 19 февруари 1873 година. 28 дни между потвърждението и изпълнението на смъртната присъда на Васил Иванов Левски. Днес ние с вас, дами и господа, представители на различни държавни, обществени, патриотични и образователни институции, за пореден път ще сведем глава в знак на признателност пред дъното на апостола на свободата. Днес, у нас и в чужбина, където има българи, ще се проведат възпоменателни церемонии. Ще се произнесат слова в негова памет, цветя и венци ще бъдат поднесени. Преди това, нека да си спомним хилядите извървяни за 3 години в 105 км по пътищата на България. Да не забравяме десетките създадени от него революционни комитети с мисия да постигнат свободата ни в една чиста и свята република. И днес, от дистанцията на времето, истинни и пророчески са думите на апостола.
Всичко се състои в нашите задружни сили и от нас зависи да бъдем равноправни с другите европейски народи. И тези думи не звучат бездушно и ветокопарно, защото са изстрадани от човек всеотдаян и готов на саможертва, от апостола на свободата. Днешният ден, защото е 19 февруари, е ден скръбен в нашата история, но и ден на възпоменание, който ни дава повод за размисъл и респект. И не е важно, че от време на време се възбуждат дискусии за това къде е гробът на Левски. А може би така е и по-добре, всеки да има запазено място за него ума и сърцето. Нека нашият поклон днес за него, апостолът на свободата, бъде съхранената памет, признателност и мисъл за бъдещето. Поклон този ми апостоле и светло ти парни. В години пълни с борби жестоки ти стана наше знаме и мечта. Непостижим